Здравейте хора, днес ще ви покажа този сайт да си прати бързо и лесно интро. Ще ви дам линк в описанието. Така. Така. Чакам сайта да ми зареди. В другия клип ще покажа как си кръкнете бандикам. Може ще сложа и на един Кепта Макс, моя приятел YouTube канала. Той там показва как се краква БКАМ. Бандикам, значи идвайте сега в този сайт. Така. Пишете това. Цъкате, но тук има страници от първа страница до 281 страница. Така. Сега, после отивате на която си искате страница, аз например ще дойде тук. Така. Пише това. Да, Open Marker и MegaBG също показва там как ви е налезе от този сайт. И така. Така. Сега. И тук пише loading. Режда. Ще сложа така. Да, ти ми позволи да играя на компютъра. Ти можеш ли? Ще стопна клипа да... Така, като държиме. Така се получава. И на сега, отидете тук, на text name пишете, например, аз ще напиша Кики. Така. Отидете отдолу, имате още едно text name. И на него също пишете Кики. Също така ще го написали отгоре. И така. Така. Ако искате да си го стеглите, и да идете към download. Да, така. И тук си избирате 25 мегабайта, това, тук, балансиран, значи тук, мод, как го балансирате? Бързо, бавно или средно? Така. Така, 1, 2, 3, това вече не знам. Така, и тук почвате и го изтегляте, така. И това беше в мен, мисля, че ме гледахте и чао.